Ей, кой те правил така дупки? Кой бъркал нафта от тебе? Кой те стреже? Ми ти? И аз ли? Заледано. Вай може да направим и виж избор. Дека мене има избор всеки път. Може да направим добра флизуричка. Може тук само странично да те взема може. Коти тия миш леукемия имат. М плюски отсутства и ще отработят 2 недели. Додек те открият, ти не те нищо, дек те изпадат. Друга може да направим, ако сега иш коти тая коти кромичо е, нали сега ще правят тия, тук една чалма ще имат коти. Всичко имате коти от един кур правени ще си. Тая може да я направим. Има една нова сега в тренд. Се вики сам дома. От как те изтрижам, 3 недели от дома нема да изпаднеш. Та, ако сайч може... Чекай. Тук малци глава в тая крива. Може коти елка да те направим. По зелено ки те изфарвам, все облаки бе. Та слика дечката с тебе. Та може да изведме. Иначе аз много яко стрижам. Много мън... Чекай. Тук беше неравно малце. Добре. И аз много яко стрижам. Ама банките бричи насува. Не съм до толкова, али? Добре. Чекай. Мисленото си тук негде сега. Та съм с чеята вим. Да те покам. Ще го видя вече. Чекай. Не е комплет. Това се носи с окапа. Таква е.